Затварят прохода Петрохан на 23 и 24 април в сряда и четвъртък. Движението ще бъде временно преустановено от 10 до 16 часа, а причината е санитарен сеч на паднали дървета в района между 51 и 72 километър. В разчистването ще се включат служители на Държавно горско стопанство в Берковица и екипи на областно пътно управление Монтана. Алтернативният маршрут за всички превозни средства е по международния път Е79 Монтана-Враца и през второкласния път Крапчене, Криводол, Борован, Бяла Слатина, Кнежа, Долни Дъбник и през първокласния Луковит, Златна Панега, автомагистрала Хемус и обратно. Подробна информация за обходните маршрути е публикувана на сайта на Пътната агенция, откъдето апелират шофьорите да спазват правилата за движение.